Както и при разглеждането на бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2018 и при този на Държавното обществено осигуряване, единствено БСП и ДПС гласуваха против. Проектът беше приет на първо четене с 123 гласа за. Аргументите на социалистите бяха, че в него липсва визия за решаване на основните проблеми. Не подкрепяме бюджета, защото няма как да се подкрепи нещо, което по нищо не се различава от предишните 7 на същите автори. Няма как да правиш едно и също нещо, а да очакваш различни подобрени резултати. От ДПС също заявиха, че нямат аргументи да подкрепят този бюджет. Управляващата коалиция им отговори, че критиките са необосновани и финансовата рамка е възможно най-добрата. Много е лесно да критикуваш, когато си в опозиция. Когато не държиш сметка за финансовата стабилност и не носиш отговорност за управлението на държавата. Бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2018 година е бюджет на баланса между социалната сигурност и социалната справедливост. Ще подкрепи този закон за Държавното обществено осигуряване, тъй като той е възможният закон, тъй като той е по-добър от миналогодишния. Основните акценти в бюджета на Държавното обществено осигуряване за до година. Повишава се минималната работна заплата от 460 на 510 лева. Предвижда се увеличение на минималните осигурителни прагове с 3,9%. Минималният размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст и социалната пенсия за старост се увеличават от 1 юли до година с 3,8 на 100 по швейцарското правило.